Здравей, красавице! Много хубава рокля. Искам да изпееш една любима твоя песен. Коя е? Мила моя мама. Добре, нека да я чуем. Мила моя мама, сладка и добричка, как да кажа мама, колко те обичам. Браво! Я да покажем роклята. Завърти се. Завърти се. Една широка усмивка. Помахай на баба.